Аз казвам Борислав Петков. Сега ще ви науча как да правите дълги гривни. Първо слагате на един пръст. След това така завъртвате на осмица. Слагате така и след това слагате другия ластик отгоре и който да не е на осмица и така го слагате. И вижте как се получи. И след това продължавате. Слагате друг ластик така, който да не е пак на осмица. Другите продължаваме без осмици. Другите, които първо осмица, след това другите ластици, не осмици. И продължавате така. Така. И ако нещо се обърка, трябва да започнете гривната от начало. Или да махнете обърканото ластиче. Продължавате. Ето сега изплетох толкова. И ще продължа още. Вижте, ето толкова. Ето толкова изплетох. Тя е дълга много. Ето я края. Ето и го началото. И сега ще ви покажа как да го направите с кука. Да го съвванем по-точно. Значи така. Правите. Не, грешно. Значи двата пръста трябва да ви станат на един пръст. Така трябва да стане. И след това Бобче, изяда ли кренвиршката, Лелю? да. Браво. А питките? Чакай, че правя видео. Добре. Чакай да го покажа. Значи, както ви е на показалеца, оставяш куката. Ето така, че в случая лилавото да ви се разтегне и си го сложете и на палеца. След това го захванете. Отивате от другата страна. Започнал е с зелено. Пак така го правите. И го захващате. Ето и край за видеото.